Два пъти съм чела ваши постове и възмущения. Но един политик излиза днес. Това е лидера на Величие, полковник Николай Марков, и казва... Подполковник или надполковник. Добре, нека да кажем генерал, за да не сбъркаме със сигурност. Така, и казва, проклети да сте. Сега... Хайде да ви попитам, това пък нормално ли ви изглежда? Да, разбира се, че не е нормално. Човек има право на мнение, има право да го изрази, но в никакъв случай по този грозен и отвратителен начин, който не кореспондира нито с претенциите за възпитание, нито с възрастта на този господин. Не можеш да отправяш такива грозни клетви. Възмущавай се колкото искаш, но без обиди, без квалификации, без да нараняваш, да засягаш достоинството на човека, от когото не си доволен. И защо не е доволен той, не знам. Аз с него съм имала един кратък сблъсък преди няколко години. Разкажете ни. Във Фейсбук беше по злободневни теми, се завихри един спор. Не помня дали беше на неговата или моята стена, или пък на нечия друга стена е бил, който спор завърши с поздрав за покойната ми майка и... От тези класическите... Класическите, от най-класическите, по които познават нашите футболисти в чужбина. И най-класическите и с едно... няма как да го кажа в ефир, не до лелка и последва блокаж. Така че аз съм блокирана от това величие. И вие не може да си комуникирате вече с него. Предполагам, да, че не страдате много от... Еми вече съм потърсила и аз специализирана помощ. Добре, но ние...